Здравейте хора, аз съм Мери и това е моят канал. Много съжалявам, че тези дни не поствах клип, но наистина нямах представа за тема или някакви предизвикателства. Днес ще правим Try to guess the age. И това се превежда "Познай възрастта". Ще гледам снимки на различни момичета и трябва да позная тяхната възраст. И то обикновено може да се играе и с двама, защото така накрая така събираш точки, когато играеш с двама и накрая, който има най-много точки, печели. Обаче, понеже аз тук на Бълчик нямам приятели, защото не живея тук и сама ще го правя, то не е нужно сега за точки, просто за да е интересен клипа. Нека преминем към видеото. И така, ето ни в един сайт и когато искам да разбера възрастта, натискам снимката и се показва. Това мисля, че беше, не знам как точно се принася, Christian Hunter, както е там, от мюзикъли, да кажем 19. Не, 18. Добре, тази вече не знам коя е, може вие да знаете. Казвам... Казвам 16. 20 ли? Пише, че е шокиращо, но... Казвам 18. 17... братче. Тази. Казвам 16. Дава ми 17. 15. Добре. 15. Защо? Тази. Дава ми 16. 21. Моля? Това да ви прилича на 21. Тази. 19. 20. 20. 15. Дава ми 15. Не, 17. 18. 17. 16. И тази последната дава ми 18. Боже. И така, приятели, това беше днешният ми клип. Знам, че е кратък, но много трудно се намерят такива сайтове, в които да правиш такова предизвикателство. И съжалявам, че снимам с този телефон на друг, но просто нямам памет в телефона си, за да изтегля едно приложение, с което да се снимам направо в телефона. Надявам се да ви харесва. Ако ви харесва, ударете по един лайк и коментирайте долу. Просто давайте ми някакви предизвикателства. За чалендж. Давайте ми теми, защото аз едва намерих това предизвикателство и много искам и вие да ми дадете някакви идеи, защото моите съученици не ми дават. И ще съм ви благодарна, ако ми дадете. И ако искате още такива забавни клипчета, абонирайте за моя канал и натиснете камбанката, за да виждате кога поствам нови клипове. Също веднъж седмицата правя класации. Няма значение, топ 5, топ 10, топ 15 и така нататък. Не забравяйте, че животът е кратък и гледайте позитивно всички неща. Бъдете оптимисти и не сваляйте усмивките от лицата си. Аз съм Мери и ви обичам и чао!